Глава 2. Усмивката са зъби. Или когато сълзите слизат навътре. Някои се усмихват, за да не крещят. Други, защото вече са крещели. А трети. Защото това е всичко, което им остава. Аз се усмихвах така, че дори огледалото се страхуваше да ми отвърне. Не съм пример. Аз съм предупреждение. Че когато преглъщаш достатъчно болка, накрая не ставаш по-силен. Ставаш по-тих. По-хладен. Поточен. Нарекоха ме силен. Защото не се разплаках. А не разбраха. Сълзите не бяха в очите ми. Бяха в устата. И ги преглъщах. Докато казвах, всичко е наред. Не беше наред. Но научих нещо. Те няма да те аплодират. Но ще замълчат, когато говориш. И това ще е достатъчно. Истинската болка не крещи. Тя се усмихва, със зъби. И тогава вече не питаш. Защо ме нараниха? А питаш. Колко още мога да понеса, без да забравя кой съм? Защото всеки път, когато запазиш себе си. В свят, който ти иска пречупен, ти не просто оцеляваш. Ти създаваш език, с който други като теб ще се намерят. Това не е просто текст. Това е първата вежда, която някой ще повдигне. И ще каже. И аз.